Така, здравейте хора, аз съм Борис. Днес ще ви покажа как да снимате където е повече от 10 минути. Отидете там, където са си свалили бандика в файловете. И вие няма да имате това и това. Ще имате само това и това. Това е тези двете. Цъкате крака и цъкате да. Тук си пишете името, аз ще напиша името на канала. И тук давате където ви е бандикамът. Ето бандикам. Окей. Първо цъкате крак бандикам, а след това като цъкнете Register Bandicam, ще отворя едно нещо и там пак цъкате Register Bandicam и вече бандикамът ви ще ви се появят уния двете. И бандикамът ви ще е регистрирано. Ето, ще пише Registered. И така хора, надявам се да съм ви помогнал. Ако искате още туториали, се абонирайте, ако искате още клипове, ако искате още туториали, лайкнете клипа, ако искате още клипове, се абонирайте. Това беше от мен и скоро. Бай бай!